Вчера една клиентка прави табата и ми вика, и аз спри табата да ти кажа една история. Сериозно ли? Тя каза, много е важно, викам, като се запреш табата. Стягай. Стягай малко рамото да се придвижи назад, за да не се отпуска гърба ми, так? Там ще сме. До 12 идваш при мен. Голям студий. Айде смяна. Това ли да казвам, че съм младежко? Да. Пробвай тогава лека по лека да отпускаш там. Така. Не може да е по-предизвикателно. Внимавай. Много предизвикателно. Не прекалявай много. Със смелостта.